Billy Zane, Timothy Dalton, Rupert Graves. Филма Клеопатра, втора част. Леонор Варела в ролята на Клеопатра. Тук лежи тялото на Цезар, сърцето и духът на Рим. Всичко, за което мечтаеше. Всичко, което построи. Всичките му победи. Народа на Рим. Народа на Рим. Според някои, мечтите му бяха неосъществими. Обвиниха го в арогантност. А той гледаше към бъдещето. Те не можаха да приемат неговото величие. Присъствието му ги караше да се чувстват незначителни. Тези дребни душици извършиха това. Забиха нож в сърцето на Рим. Запомнете какво сториха с този човек. Защото аз се заклевам тук пред вас, че дори това да ми коства живота, ще отмъстя за неговата смърт. Ще отмъстя за Цезар. Ще отмъстя за Рим. Режисьор Франк Родан. Каси! Каси! Каси!
Каси! Позволи ми да умра достойно. Моля те, не дай! Не! Милост! Милост! Не! Антони. Поздравление за победата. Жалко, че не участва. Ще има и други битки. Със сигурност. Каси е мъртъв. Самоубийца. Чудесно. Беше дълга и трудна битка. Но отмъстихме за Цезар. 3 години не са никак малко. Само, че Брут е още жив. Той също се самоуби. Достойна смърт. Защо го направи? Защото възнамерявам да занеса главата му в Рим и да я сложа пред статуята на Цезар. Цезар никога не би опругал тялото на своя враг. Марк Брут уби Цезар. Той беше убиец. А ти си касапин! Октавиан ще нападне Египет. Въпрос на време е. Не, Октавиан е прекалено зает. Двамата с Марк Антоний сега управляват Рим. Какво мислиш, Руфи? Съюзът им едва ли ще издържи дълго. Рано или късно ще настъпи разрив. Когато това се случи, ти на чия страна ще застанеш? До кога ще мога да разчитам на теб? До смъртта ми. Такава бе волята на Цезар. Цезарион дори не е споменат в завещанието на Цезар. Кой ще гарантира независимостта на Египет след неговата смърт? Аз строя кораби. Флот, който ще защитава границите ни. Това ще струва цяло състояние. Трябва да се предпазим от Октавиан. Той вече веднъж се опита да убие сина ми. Ще опита пак. Да не искаш да кажеш, че ще обявиш война на Октавиан? Искам да защитя сина си. Ще се подготвя. Египет ще разполага с най-силния флот в целия свят. Искам да ти покажа нещо много красиво в небето. Погледни. Това падаща звезда ли е, мамо? Не, скъпи. Това е баща ти. Заема своето място сред боговете, за да бъди на теб.
Баща ти. Великият Цезар. Това е три рема. С по три реда весла от всяка страна. Най-добрият боен кораб на света. Бърз ли е? Има и по-бързи кораби, но този е по-надежден от тях. Строен е за битки, не да се състезава. И не може да бъде потопен. Колко такива имаме? Над 200. Чудесно. Много съм доволна. Този флот ще разори Египет. Поне няма да бъде превзет от врага. Какво ще правим с този флот? Наистина ли ще се изправим срещу цялата мощ на Рим? Е, не срещу цялата. Готови сме. Къде е Марк Антоний? Мисля, че е в Тарс. По средата между Египет и Рим. Трябва да го накарам да дойде. Ще отида до Тарс. Заради бъдещето на Египет. Приготви царския кораб. За война. За война? Да. За друг вид война. И така, провизиите ни са на изчерпване, а на хората не е плащано от месеци. За сега те следват, но не се знае до кога. Кой идва? Царицата на Египет. Привет, Дионисе. Каква приятна изненада. Така и не дойде да ме видиш. Не си ме канила. Чаках 3 години. Беше прекалено зает с войните си. Винаги ще намери време. Остани с мен. Разбира се. На вечеря. Разбира се. Защо дойде при мен? Беше приятел на Цезар, но също и мой. Позволете ми да ви поздравя за вашата смелост и за лоялността ви към Марк Антоний. За Марк Антоний! За приятелските ти отношения с Египет. В знак на това приятелство, позволи ми да ти поднеса този дар. За да отбележим новия съюз между Марк Антоний и царицата на Египет.
Много щедро от твоя страна. Защо го правиш? Египет е богата страна. Приятно ми е да споделям богатствата й. Подкупваш ме. Никого не подкупвам. Аз съм царица. Ако искаш да бъдеш мой съюзник... Аз съм твой съюзник. Но това не ми е достатъчно. Ще поговорим утре, когато дойдеш на себе си. Лека нощ. Не, чакай. Погледни. Това си ти? Какъв е този цирк? Нахълтваш в покоите ми. Оставете ни. Да се подиграеш с мен ли дойде? Излез от тук. Цяла вечер не спря да ме подмамваш, а после ме отблъскваш. Излез от тук. А какво искаш, по дяволите? О, важното е. Какво трябва да направиш? Ще управляваме заедно, а синът ми ще бъде владетел на Египет и Рим. Ти си луда! В противен случай, Гай Октавий ще ни убие и двамата. Ти си се побъркала, царице. Ти си една изкусителка, болна за власт. А ти си обикновен войник, който търси само развлечения. Изпълняваш заповеди и се влачиш на колене пред Октавиан. Не говори глупости. Не падам на колене пред никого. Покажи, че си силен. Бъди като Цезар. Аз не съм Цезар. Не. Не си. Усещаш ли сърцето ми? Това не е сърцето на мъртвец. Аз не съм някакъв спомен, аз съм жив. Аз съм Марк Антоний и съм тук. Сега. Аз не съм лека жена, пълководецо. Напусни покоите ми. Предавам се. Тялото ти е толкова различно. От това на Цезар? По-младо е. И с повече белези. Не вярвах, че ще опозная тялото на друг мъж. Искам да бъда по-дълго с теб. Какво е условието за това? Ела в Египет. Там времето тече много по-бавно. Ще дойде. Първо развали съюза с Октавиан. Знаеш ли какво ще последва? Гражданска война. Фатална за Рим. Не мога. Повече няма да ме видиш. Приемаш ли условията ми, любов моя? Не искай това от мен. Отговори ми.
Моля те. Искам да ми отговориш. Не. Не. Няма да предам Рим. В такъв случай се върни при началниците си. Войниче. Закъсня. Просто не съм вменечен по точността като теб, Октавиане. Цезаре. Не Октавиане. Тази титла трябва да бъде заслужена, Октавиане. Свикахме тази среща, за да поделим всички римски провинции между вас, двамата, в качеството ви на съконсули. Правим го за Рим. Последното, което искаме, е нова гражданска война. Тревожиме арогантността му, мисля, че може да наследи Цезар. Лично Цезар ме посочи за свой наследник. Заблуди го, че си достоен за това. Достатъчно. Бяхте съюзници във време на война. Сега очакваме от вас да бъдете съюзници в мирно време и да управлявате империята като равни. Стига той да си гледа своите провинции, а аз моите. Аз искам изтока в това число и Египет. Естествено. Че кой по-добре от теб би управлявал тази земя на поквара и разкош? Бих приел само, че имам лични интереси в Египет. Ако искаш да избегнеш гражданската война, няма да припарваш до Египет. Избирай. Какво решаваш? Добре. Ще взема Испания, Галия и Африка. Чудесно. Антоний взема източните провинции, а Октавиан – западните. Искам да кажа... Цезар. Разбрахме ли се? Зависи. Уговорка като тази може да се окаже нетрайна. Струва ми се, че новите ни отношения изискват да се ангажираме по-лично. Какво имаш предвид? Гаранции за по-стабилен съюз. Имам сестра Октавия. Ти не си женен? Ще станеш член на семейството ми. Ще имаме общи интереси. За сватбен подарък ще ти дам римските легиони в Галия. Приемаш ли? Трябва да й помогнете да забрави Марк Антоний. Трябва. Не бива да се измъчва заради брака на Антоний с Октавия. Господарки. Господарки. Моля те, стани. Господарки, не бива да се погубваш заради Марк Антоний. Не споменавай името на този предател! Изида. Изида. Помогни ми. Моля те,
Това съм аз. А там, отдясно, си ти. Изобщо не прилича на мен. И не е необходимо. Всички фараони се рисуват по един и същи начин, защото династията ни е вечна. Моля те, прости ми, ако съм те оплашил. Дъщерята на Изида е винаги добре дошла в храма на Слънцето. Защо си тук, богиню? Време е да разкажа на сина си за боговете. А и... търся някои отговори относно бъдещето си. Тук ще ги намериш. Ела, последвай ме. Сама, моля те. Твоят баща идва всяка сутрин, докосва свещения обелиск и приветства деня. Слънцето се прероди. Това е свещената кобра, твоята пазителка. Тя убива смъртните, но за богиня като теб нейното ухапване е дар. То може да те заведе право при боговете. Мардиан? Мардиан! Да, да. Къде са корабите ми? Повикай всички, да дойдат при мен. Римляните ни нападат. Това е Марк Антоний, господарки. Защо се бави толкова? Изглежда хората в цяла Александрия харесват Марк Антоний. Прекрасна ми царице. Най-неочакваният ми гост. Приеми почитанията ми, господарю на двете земи. Това малко създание се озова на моя кораб. Реших, че може да ти бъде другар. Дано останете приятели. Благодаря, Марк Антони. Защо дойде? За да събираш данъци, да крадеш от египетското зърно, да нагледаш земите си
да се отдам на удоволствие. Носи ти подарък. Себе си. Не дойдох да покорявам Египет, а да му се отдам. Не изпитвам нищо към Октавия. Този брак е гаранция за мир. Ожени се за сестрата на най-ужасния ми враг. Бях принуден. От велик пълководец се превърна във велик лъжец. Аз ти вярвах. Направих го заради теб. Заради себе си. Октавиан обеща да стои далеч от Египет. И ти му повярва? Моля те, млъкни. Антони, как можа? Забрави за Октавия. Беше брак по сметка. Тук дойдох от любов. Клеопатра, чуй как бие сърцето ми. Очите ми не виждат друга жена, освен теб. Всичко, което искам, всичко, на което държа, е тук. Предавам се в ръцете ти. Твой съм. Пред боговете ние сме едно. Предавам се. Предавам се на Египет. Не мога да ти се наситя. И с теб ли е така? Никога не бих те напуснал. Предстоят ни толкова, толкова много неща. Победи. Говорих за твоята страна. Искам да знам всичко. За Египет. Не се бях чувствала толкова жива, откакто... Тихо. Не говори за миналото. Това е само началото. Граждани на Александрия, заставам пред вас от името на Рим и заявявам, че царица Клеопатра, вдовицата на Гай Юлий Цезар, беше негова истинска и законна съпруга. И че техният син, Птолемей Цезар, е истинският, законен и единствен син на великия Цезар. Ела, млади Цезаре, нека твоят народ те види. Погрижете се, целият свят да разбере, че аз, Марк Антони, се отказвам от фалшивия си римски брак и вземам за съпруга царица Клеопатра. В името на този велик съюз отстъпвам Сирия на царица Клеопатра и Птолемей Цезар. Тяхна е от край до край. Не стига, че обявява едно египетско копеле за наследник на Рим, но на всичко отгоре подарява Сирия на друга държава. Позор! Не искам да кажа, че Марк Антони е недостоен човек. Но той предпочита да си живее на изток. Потънал в разврат, подлъган от онази египетска мръсница, чиято жертва стана също като Цезар. Така че, уважаеми сенатори, Марк Антони наруши договора, който сключихме. Така е, наруши го. При тези обстоятелства, в името на империята и като консул, съм длъжен да постъпя така, както го изисква римския закон. Точно така. Война!
Война! Война! Напълно заслужено обявявам война на Марк Антони и Клеопатра. Война! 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 Елате бързо. Октавиан е тук. Ето ги. Грации, Корнели. Опитайте тези сладки. В Галия не се намират лесно. Какво правиш тук? Поемам легиона. Той е на Антони. Имаш ли писмо от него? Антони вече не участва в държавните дела. Той се интересува само от Египет. Няма да ти предам галските легиони, освен ако Антони лично не ми нареди. Тогава ще умреш. Тези войници са предани на Марк Антони. Ще направят каквото им кажеш. За Антони! Корнели! Ще отмъстя за теб! Спрете го! Бързо, настигнете го! Толкова е добър с детето. Нищо чудно. Самият той е дете. Не говори с пренебрежение за него и то пред мен. Толкова много ли го обичаш? Толкова ли е замъглена преценката ти? Обичам го, Олимпии, но преценката ми е точна. Имаме нужда от него. От неговата сила. За сега си изпитала само слабостите му, не и силата му. Какво говориш? Ти си силна, Клеопатра. Ти имаш волята и силата да покориш целия свят. Докато Марк Антони иска да покори само теб. Това го прави слаб. Грешиш, Олимпии. Той споделя мечтите ми. И не е слаб. Граци, какво правиш в Александрия? Антони, Октавиан си присвои галските ти легиони. Корнели? Мъртъв е. Той ме предизвиква. Октавиан наруши договора. Трябва да отидеш в Рим. Протестирай пред сената. Ти ме съветваше да ударя пръв. Гражданска война? Ще изправиш римляни срещу римляни. Трябва да отидеш в сената. Завладей света преди да те е стъпкал. Няма да чакаме Октавиан да дойде тук. Ние ще отидем при него. Това са твоите кораби. А там са тези на Октавиан. Равностойни сме. Това не ми харесва. Кое е по-точно? Не бива да го нападаме по море. За да го победим, трябва да използваме римската тактика.
Да ударим бързо. Послуша. Но корабите на Гай Октавий са затворили залива. Нямаме избор. Трябва да пробием блокадата. Не, твърде опасно е. Войници, врагът е пред нас. Заемете позиции. Тук ще се реши всичко. Дано боговете са с нас. Това е корабът на Антони. По-бързо! По-бързо! Антони си мисли, че това е сухопътна атака. Ако ще се бием... Търпение, Агрипа. Ще го примамим тук. Защо бърза толкова? Твърде близо е. Готвят му капан. Назад. Капан сме! Атака! Октавиане! Абордаж! Царица, трябва да слезеш долу. Отблъснете ги! Бийте се за своята царица! Отблъснете ги! Антони! Де, Антони? Трябва да го намерим. Неговият кораб потъна. Може да е жив. Прости ми, но е невъзможно. Гай Октавий ще те търси. Трябва да направя нещо. Трябва да се спасиш докато можеш. Заради Египет.
Ще вдигнете пурпурните платна, преди да стигнем Александрия. Победните платна? Добре ме чу. Изпълнявай. Както кажеш. Точно така. Украсете носа на кораба с венци. Мачтите също. Ще запеете победна песен, преди да сме влезли в Александрия. Няма да позволя народът ми да види своята царица победена. Донесете вода. Изида, майко моя, не ме изоставяй. Не изоставяй Египет. Всичко свърши. Свърши. Имам добра новина. Оставете ни. Оставете ни. Мислих, че си мъртъв. Аз съм мъртъв. Не, не говори така. Това място е като гробница. Постоиш ли по-дълго, се превръщаш в мумия. Ти ме изостави. Казаха, че си мъртъв. Как трябваше да постъпя? Не можех да повярвам на очите си. Градът ликуваше. Исках да спечеля време, да предотвратя паниката, за да организирам защитата. Защитата ли? За каква защита говориш? Октавиан ни победи. Не, не ме е победил. Аз все още управлявам Египет. Като лъжеш, че сме победители, въпреки позорната загуба, която претърпяхме. Ние ще победим, Антони. Ще превърнем тази благородна лъжа в истина. Намирам лицемерието ти за унизително. Сякаш не бях достатъчно унижен. Млъкни! Ще те чуят.
Не се тревожи. Няма кой да ме чуе. Хората ми лежат на дъното на морето. Имаш още 4 легиона. Нямам нищо. Да не си се предал? Може би. Цезар спря цяла армия само с 2 легиона. Само че аз не съм Цезар. Аз не съм Бог, нито пък цар. Аз съм човек. Най-обикновен човек, който се целеше прекалено високо. Докъде е стигнал? Октавиан е превзел Пелузии. Толкова бързо? Дай ги на Руфий. Нека ги предаде на Октавиан. Но това е символът на твоята власт. Изпрати ги заедно с това писмо. Готова съм да се откажа от трона, ако пощади Цезарион и го остави да царува над Египет. Защо, царице? Налага ли се наистина? Нямаме избор. Трябва да спечелим време. Върви. Ще те хвана? Ето. Свалете ме. Дръпнете се. Спрете. Какво? Какво става? Афродита. Добре дошла. На плажа на Бакхус. Октавиан е в Аскалан. Аскалан е на седмици път от Александрия. Ела да танцуваш нас. Прогони демоните. Кога най-после ще изтръзнеш? Предпочиташ да застане начало на 4-те си легиона и да отида да се бия с Октавиан, за да празнуваме поредната победа? Истинският цар не е страхливец. Не съм страхливец. Аз съм просто един глупак в изгнание, който може да се скрие само при жена си. Достатъчно! Всички да се махат! Махайте се! Довиждане! Аз вярвах в теб. Имах ти доверие. Вярвах в силата ти. Нима е възможно да съм се лъгала. Проблемът е в това, че виждаш победа в най-големия провал, а аз не съм такъв. Боя се. Боя се, че... Успокой се. Че вече не мога да водя хората си. Трябваше да умра. Къде ми е мечът? Тук беше. Трябва да умра. Трябва да умра с достоинство. Хората ми вярваха. Трябва да умра. Престани. Върни ми го. Трябва да умра с достоинство. В това няма нищо достойно. Така ли искаш да те запомнят? Като мъж, който е спрял да вярва в себе си. Стани. Стани и се бий. Бъди мъж. Ставай. Искаш да бъда мъж? Антони, погледни ме.
Погледни ме. Няма да се отказваме. Предай на царица Клеопатра, че съм и благодарен за решението да ми се подчини. Колкото до молбата и да пощадя сина й, за сега не мога да отговоря. Защо продължаваш да й бъдеш верен? И теб ли те е омагьосал? Волята на Цезар... Цезар е мъртъв. Сега аз съм Цезар. Може да бъдеш мое доверено лице. Добре. Кажи им, че за да приема предложението ѝ, искам да съм сигурен в искреността ѝ. Кажи да ми изпрати главата на Марк Антони. Свободен си. Ако изпратиш на Октавиан това, което иска, той ще ти покаже благодарността си. Не. Трябва. Моля те в името на Изида, господарки, не се отказвай от страната си. Египет е твое дете. Не и заради една любов. Все едно да забия нож в собственото си сърце. Пожертвай Антони, не Египет. Спаси живота на собствения си син. Вземи ножа. Искам да ти покажа нещо. Ела. Какво е това? Нов храм на смъртта? Това е моята гробница. След смъртта ми ще бъда запечатана. Тук ще е тялото ми, но не и духът ми. Той ще е свободен да продължи напред към следващото ми превъплъщение. А там, мои мили, благородни царю, съм запазила място и за теб. Бих отишъл навсякъде с теб, Клеопатра, но още не съм готов да посрещна смъртта. Тази нощ сънувах, че печеля голяма битка в пустинята. Дори земята ми помагаше. Теренът беше толкова лош, че Октавиан не можеше да разгърне войската си. Тогава разбрах, че ако го нападна бързо и решително, ще успея да спра настъплението му. И да го победиш? Да! Ще осъществим мечтата ти. Да обединим изтока и запада. Тогава ще настъпи нова епоха на светлина и власт. Take me! Take me! Come on, down!
Антони! Нека дойдем с теб. Не, искам да останеш в двореца и да пазиш царицата. Ще я пазя. Това са най-обикновени предмети, но няма да ги дам на Октавиан. Това пълният списък ли е? Не, трябва да го допълниш. Добре. Къде е Цезарион? Не го виждаме. Защо се интересуваш? Тревожи се. За неговата безопасност. Заклех се пред Антони. Да пази и двама ви. Благодаря ти. За твоята лоялност. Мислех, че води само 6 легиона. Антони, по-добре ще е да се оттеглим. Оплаши ли се? Не, не съм се оплашил. Това са римски войници. Не е редно да изправяме римляни срещу римляни. Ще се бием до победа. Ще се бием до победа! Октавиане, пред вратите на Александрия!
Не бива да го пускаме! Бързо! Вземете позиции пред вратите! Барикадирайте ги! Викнете Олимпии. Трябва да изведем Цезарион от града. Веднага затворете вратите. Бързо! Хайде! Цезарионе. Цезарионе. Заминаваш. Един красив кораб ще те заведе до Индия. Страна пълна с чудеса. Няма ли да дойдеш с мен? Не. Мама трябва да остане тук. Ще умреш ли? Не. Не. Не искам да умираш. Не искам да заминавам. Какво става? Не успяхме да ги спрем. Прекалено много са. Октавиан идва насам. Трябва да заминеш. Знаеш ли защо? Защото ти си бъдещето на Египет. Не, не искам. Не искам да заминавам. Не се тревожи. Синът ми и Египет са едно. Смисълът на живота ми. Той ще остане жив. Заради теб. Ела. Господарке! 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 Антони, жив ли е? Не знам, но трябва незабавно да напуснеш града. Октавиан ще е тук най-много до час. Не! Ще чакам Антони! Клеопатра! Има документи, които трябва да бъдат унищожени. Виждал ли си Цезарион? Къде е той? Някой да е виждал детето? Къде е детето? Махайте се! Какво става? Защо си напуснал поста си? Къде е детето? Слава на Изида не е тук. А къде е? Все едно. В безопасност е. Чуй ме, Мардиан. Цезарион е в много голяма опасност. Трябва на всяка цена да ми кажеш къде е. Не мога. Обещах на царицата. Само аз мога да опазя детето. Вече е извън страната, нали? Къде е? Чудея? Сирия? Все едно. Ще го намерим. Защо го правиш? Защо предаваш царицата? Клеопатра не е моя царица, нещастико. Аз отговарям единствено и само пред Рим. Предател! Предател! Богиньо! Богиньо! Почакай! Донесох ти свещената змия от храма на Слънцето, за да стигнеш по-бързо. Направете път! Предай, че Марк Антони е тук. Господарке! Господарке! Марк Антони е тук! Антони! Антони! Погледни ме! Жив е! Внеси го вътре!
Затворете вратите! Аве, Цезаре! Убили и детето? Антони, съпруже мой, любов моя, не ме остави. Погледни ме, Антони. Погледни ме. Както заповядаш. Царице, царице моя. Провалихме се. Провалихме се. Аз виждам само величието ти. Не дей! Остави ме и се бори за трона си. Няма да те оставя. Ще те чакам. Следващия живот. Обичам само теб. Винаги ще бъда съвсем близо. За Антони! Царице Клеопатра! Хайде! Време е да се предадеш. Отвори тази врата! Жива ли е? Нямам представа. Разбийте я, Цезаре. Ето, че и Антони отиде при Цезар. Не. Той е при мен. Вземи всички богатства и ме остави да умра достойно. Не желая смъртта ти. Покорих велика страна и една велика царица. Искам да дойдеш с мен в Рим. За да видят всички как вървя след колесницата ти и да се перчиш с египетския си трофей. Точно така. Аз нямам господари, още по-малко. Просто смъртник като теб.
Аз съм богиня. Безсмъртна съм. Дъщерята на Изида. С теб много си приличаме. И двамата се подчиняваме на великата си съдба. Но аз спечелих Клеопатра, така че ти ще дойдеш в Рим. Ще дойда с теб в Рим, но искам нещо в замяна. Какво искаш от мен? Синът ми да управлява Египет. Няма да стане. Тогава ми позволи да изпрати Антоний според египетски обичай. И царицата на Египет ще се преклони пред могъществото на Рим. Добре. Трябва да се приготвя. Искам символите на властта си. Ще ги получиш. На мен не ми трябват. Получих каквото исках. Гледай да не се самоубие. Чакай ме, Антони. Няма да се бавя. Къде е царицата? Какво я направихте? Защо не беше до мен, Руфи? Съжалявам, царице, не беше възможно. Присъствието на римляни пречи на молитвите ни. Не мога да ви оставя. Познаваш обичаите ни. Не ми ли вярваш? Аз ти вярвах през всичките тези години. Къде е царицата? Какво я направихте? Искаме да видим царицата! Искаме царицата! Не! Клеопатра, отвори! Отвори или ще разбия вратата! Разбийте! Граждани на Александрия. Няма защо да се боите от Цезар.
Египет и Рим винаги са били в добри отношения. Красиво е. Искаме да видим царицата! Искаме да видим царицата! Хайде, още веднъж! Донесете кошницата. Бързо. Господарки, позволи ни да дойдем с теб. Пътуването ще е твърде дълго. Имаме само теб. Ти си целият ни свят. В такъв случай ще пътуваме заедно. Царицата ви? Царицата ви приема Цезар като приятел и господар. Какво е това? Елате. Заведи ме при Изида. Пак! Хайде! По-силно! Разбийте тази врата! Хайде! Служете ме да легна. Още една нощ. И слънцето отново ще се прероди. А водите на Нил. На Нил ще прииждат. И ще се оттеглят. Подава! Хайде! Остави ни. Чакай отпред.
Ти спечели, Клеопатра. С Богом, Египет! Ролите озвучиха артистите Биляна Петринска, Радосвета Василева, Георги Георгиев Гого, Александър Воронов, Калин Сърманов. Преводач Илияна Йорданова. Тон режисьор Радослав Колев. Режисьор на дублажа Чавдар Монов.